И здравейте, хора! Днешното видео ще играем Minecraft. Но епизод. За това видео не забравяйте да се абонирате, лайквайте и да продължаваме напред. Ето тук съм при ако ви се искате да гледате още и нещо и яде ви отбъде да искате да гледате още, пъснете лайк бутона и се абонирайте. И нека да започваме. Тук направих ферма. Тук слагам уит има и сугаркин ще фарма. Тук още чикън крави. Тук е enchanting table. Там става нещо. Мисля да ходя да пая. И не. Първо трябва да взема крави от някъде. Тук ще го направя това. Да не бъгва. Айде. Айде. Кокошки не е по-ко. Тук ще е. Hello. Ай бегай. Няма много ми се иска. Какво да кажа? Ело, кравички. Ела да ви спапкам. Ей, смутвали крави. Тук си направих недър портала. Сега да търся крави. Yes. Тъпо вече. Защо не намирам нищо? Ето тук тази пътека стана чудесна. Най-важното нещо да са крави. Нека овце, не овце. Искам крави. Кравуш. Тук не искам да падам, защото знам какво следва. Да си хвърлет. Чикън, чикън, чикън. Съжалявам. Кога ще се спават тия крави? Окей, не знам какво ще. Овце от ножа. Уау! Ох, маре. Не, нищо няма вече. Така. О, кравушки. Кравушки. Айде, кравушки. Идвай при мене, крава. Айде, бабъч. Айде, давай. Вау, айде. Айде, идвай. О, маре. Айде, смотана крава. Колко си прост. Айде, идвай крава такава. Айде, као. Какво се найса? Идвай крава такава. Айде, идвай. Вече се откачих. Не мога да трая вече. Интересно. Идвай, брат, не се пари, ще гледа с някъде, ето там. Идвай в клетката. Та имам тъкс, имам само. Може имам диаманти, ако не знам. О, фале, мале. No, не трябва. Да напитам. Това нещо. Я си го. Няма да малко. Какво да направя, хора? О, май. Аз не видим.
Ай, не. Отивам и да го направя. Пробвам кравите трябва да ги оправя и всичко да го после. Така е. Колко бои, брат, сега, брат. Да, брат, аз казва и почне да ми се занимава. Така е. Никога не съм виждал в нет да нормално оцеляване. Всяко филм. Айде, please do stand. Няма да го гледам траш. Един траш. Моля те. О, баш човек. Ами, после ще хваща. Да си взема дърво. Хайде. Ла, как да видиш? Не. Съжалявам, хора. Така е. Не мога повече да изляза членкове, защото ми лаги. Съжалявам, хора. Колко? Тук още ме запълвам. Така е. Често да кажа. Имам колко. Да спа вече. Извън кара ще го направя. И да. Така, хора. Скипнах, когато слизах в пещерата. Ето тук направих. Сложил съм да светят рудите. Да видим къде има диаманти. Много ми е интересно. Айде, да копам си този голд. Не мога да го стигна. Буйна, брат. Съжалявам така. Да го направя. О, мъга. И да. Айде да видим. Айде да гледам. Айде, спайдър, дай. Да отида да търся нещо. Тук не се сложа точно. Опс. Ами, ето тука. Да. Да ще изкопаме тук живота. Ами, охме. Точно те света с хубаво. И да. Гол. Айде ви. Направя си точно още. Мале. Мале. Къде си? Така. Ето тук вин. Няма някакви мобове има. Не знам. Айде, махайте се, скелети. Те го работа. Айде, диаманта ми. Айде, вин, тука. Да. Айде, пич.
Айде, на мен. Да не стане една грешка. Да си да взема това. Окей. Какво звучиш като... О, Ендерпела. Така. О май гад. Вече. Да си изкопам това чудо. Айде да си капна пъле. Така. Да си копам аран. О, толкова хубаво ми е. Виж. О. Малко се ударих. Така. Не знам, брат. Не знам, хора. Мисля. Да преместя. А тук си слагам още такива. Когато стана 300 евро и трябва да намеря крава да го направя това. Хора, не съм умил от началото на оцеляването ни. Ако умра, ще е първото нещо. Не съм добър. Но мога да умея от пиглени, блуд или ендър дракона. Това може. На другите мобове не ми е проблем. Винкато е вълкът, тя е най-сложните мобове. Ейде. Тук трябва да се застълби, нямам време, пич. Тук ще ми направя. Виж колко неща имам. Така е. Честно да кажа, така е. Chicken fry. Да си направя голд. Левел 29. Не съм правил точно сега сложно. Хубаво става. Не лъжа, бе. Хубаво. А малко още трябва да оформя терена. Да си направя. Да си направя още такива работи. Айде да рагам да спа. Да. Тук си слагам покуците. Интересно ми е, хора. Това ще го направя извън кадър. Ще си специален на извън кадър и другия епизод. Стасен на пера ще си я оставайте тук. Ако ви е харесало това видео, пръснете незабавно лайк бутона и се абонирайте. Едно от двете. Абонирайте, за да не изпускате още видеа. До тук беше от мене. До нови